Господин Димитров, през последните 3 дни и на прага на летния сезон наблюдавахме крайни изменения във времето с ураганни вълнения. Това някаква пречка ли е за летуващи за плажния туризъм или... Ами вижте, това не е само за плажуващи голяма пречка. Пречка е и за нас, стопаните на плажове. Вижте сега колко е изяден от самия плаж. Това става няколко пъти на сезон за сължение. Самият аз плажът 3 пъти го преправя. Нали, откакто съм дошъл и съм започнал възстановяването му и подготовката му за летния сезон. Вече нямаме възможност така при нареден инвентар и така инфраструктура, имам предвид за пътеките, които са за удобство и напрежуващи, за хората с увреждане, които сме поставили. Няма как вече да вкараме машина и да го приправим във вида в първоначалния път, който бяхме споделили. Но каквото можем на ръка ще възстановим. Жалко е, наистина нехарактерно е времето. Аз ще използвам да предупредя всички хора, които в момента се намират по нашите плажове, да внимават. Морето не е толкова безопасно, както е било в предходни години по това време. Водата е много студена, теченията са нехарактерни, рязката смяна на вятъра води така до излишна поява на теченията в даден момент от деня. Нека хората да не експериментират с тяхните си възможности, защото това касае тяхното здраве и техния живот. Относно плажовете, аз ви гарантирам, че всички колеги в даден момент, дали днес или утре, или последващи дни, ще възстановят пораженията от суганната вълна, която предена беше наистина огромна, нехарактерна за това време на годината. Надяваме се на един по-спокоен от към време сезон и така по-толерантни и разумни плажуващи. Ви продължавате да застъпвате теорията, че всичко това се дължи на климатичните изменения. Някои твърдят, че така е било от край време. Продължавате ли да... Ами това не го говоря само аз, не го твърдя само аз. Това са въз основа и на изследвания на БАН, на Института по океанология. Вече и екозащитниците, така наречените, защото има и добронамерени така сред тях, признават влиянието и така унищожителното въздействие на така промените в климатичните изменения, в климатичните условия, които водят до нехарактерни така климатични събития, изсипване на дъжд за кратко време. Знаете, че плажовете са най-ниската точка във всяко едно населено място. Водата се стича през тях. Ето, разказах ви за суганната вълна в нетипичното време. Ние сме готови и правим всичко по силите си да запазваме плажовете и да ги възстановяваме именно след такива влияния. Като говорихме за възстановяване на плажовете след такива влияния, морски явления, вълнения, сулугани и така нататък. Какво стана с въпроса за депонирането на пясък? Мисля, че имаше някакъв проблем покрай. Не, няма проблем. Той беше малко така преекспониран от злонамерени хора, така да ги нарека. Хора, които нямат ни най-малка представа как се опазват и се възстановяват плажовете. Всичко е регламентирано и в закона, и в наредбите. Ние работиме от години по правилата, които са ни зададени. Уведомяваме съответните институции, те са няколко на брой, пак ще ги изредя. Министерство на туризма, общините, където се намират плажовете, областна управа, РИОСВ и басейнова дирекция. И работиме по зададените от тях указания и правила. И мисля, че това става видно вече и разбираемо за повече хора. Така че проблем там няма. Той беше преекспониран от определена група хора. Но, пак казвам, ние работиме по норматив и по правила и по закон. И един последен въпрос.
Миналата година, в началото на сезона, ни изненава черна пиар кампания, която заля като кален поток родния туризъм, че морето е замърсено. Какви са нашите наблюдения за тази година? Няма такова нещо. Никога не е имало такова нещо. Всички институции, отговорни за съблюдаването именно на тези твърдения, ги опровергаха с изказвания, с замерване няколко лаборатории. Изчакваме дори и прокуратурата в Бургас до края на май месец да излезе със становище по жалбата, която ни подадаха от асоциацията. Жалбата е именно тази така некоректна кампания от страна там на една организация. Няма да спомена сега. Ние представихме замервания, ще припомня, на три лаборатории, на Рези и Бургас, Рези и Варна и лабораторията. Те са различни лаборатории, на тази, която мери частотата на водата на син флаг. И първоначалното им твърдение от 11 плажа, в последствие стана 7, в последствие стана 1. И се надявам този път контролните органи, държавните институции, правоохранителните по-точно органи, да се свършат добре работа и да се пресече тази тенденция, защото много е грозно. Много е грозно наистина, а туризма е отрасъл от стратегическо значение. И много сме хората, които всячески допринасяме нещата да стават по-зле. И именно така една малка група хора се опитват все още да очернят и да внушават страхове от хората. Нека хората бъдат спокойни. Нашето море е с изключителна чистота на водата, на пясъка. Изискванията към нас са много високи. Контрола от страна на институциите към нас е последователен и е изключително на високо ниво. Не случайно тази година нови 22 плажа се сдобиха с най-високото отличие – Синфлаг.